Легендарният инвеститор Бил Милър, нека да го гугълнем да видим точно колко пари имаше. На 71 години Бил Милър. Че ни пише какъв му е нетворта. Не е 500 милиона. Положи само 500 милиона да. Та той, според него, сток маркета е fairly valued. Кое означава, че не сме в балон в S&P 500. Здравей му. И ей, това е нещо интересно. Нали казва, въпреки че хората предвиждат маркет краш от топ инвеститорите, той казва, че според него S&P 500 не е в балон. Като S&P 500, като виж графиката, идва въпроса как да не е в балон? Ти поглеждал ли си графиката? Мисъл, вижте графиката. Не, това не е балон. А какво е като не е балон? Обаче, това нещо, ако се гугълнем S&P 500 M1 Adjusted, излиза една съвсем друга графика. И ето как изглежда S&P 500, зеленото е как изглежда, а червеното е S&P 500 M1 Adjusted. Идеята е, че спрямо принтираните пари, които имаме, в момента S&P 500 въобще не е в балон. Така, коментирали сме това в предни епизоди на Доброто крипто. Само затворя малко табове, че много останаха. Така. Та този човек, Бил Милър, ако потърсим думата биткоин, едно, е това изречение ми направи впечатление, затова охалякнах. Милиардера, ето точно това, че е милиардер, не може да има само 500 милиона. Милиардера, който в момента държи биткоин повече, отколкото има Amazon акции. Значи той е по-булиш на биткоин, отколкото на акциите на Амазон. А някъде прочетах в Твитър, че преди година, 2020 година, 40% от портфолиото му е било в акции на Амазон. Сега, това не означава, че 50% от парите му са наляти в биткоин. Чисто и просто означава, че е разтоварил хикс на брой Амазон до там, че в момента биткоина да му е повече. И Амазон като цяло му е бил голям процент портфолиото. Тя може да е 10%, биткоина да е 15%. И това също ще отговаря на биткоините са му повече, отколкото Амазон акциите. Но просто е интересно, че голям милиардер, 71 годишен, heavily invested in биткоин.